Здравейте, приятели! Тихо бе. Отначало. Не, чакай да ми тия хора. Чакай малко. Чакайте. Чакай. Ей там. Тихо бе. Здравейте, приятели! Стига си легал, бе! Това е кучето, нашия телефон. Бонджуга! Бонджу, виж! Ще те побъркам от бой, бе! Стига, Дейвид! Тихо. Здравейте, приятели! Днес ще правим влог, какво правим на махалата ни. Ще е махала влог. Моля ви се да съберем 30 абона, защото ни хакаха канала. Моля ви! Имахме там 1000 последователи време. И то лятото. Вече мина лятото. Моля ви се. Поне зимата малко да направим блог вече. Да, вече. И на снега ще направим някакъв ден. Бонджу! Бонджу, Викай, Бонджу, на месо. Бонжик, да! Кокъл ще ти дам. Кокъл ще ти дам, кокъл ще ти дам. Бонджу! Ето го. Ето и Бонжу, да. Малко пари нямаме, защото искам да съберем пари, за да купим нормална хубава камера вече. Не снимаме вече с телефон. Така че... iPhone 15. Да. Пазна. Главата ми е празна. Да не си мисля, че е само негов канал. Не. Е мой. Просто така искахме с по-новия 15-ката. Не, Бонджу! Отиде. Бонджу! На месо, на! Айде пошла. Така, хора, това тук сега разследваме един дух. Днес ще разследваме духове. Има един лайфхак, който трябва да атакуваме духове. Вижте ми новия маникюр. Той е за на рождение ден, ще съм си рокля. Скоро Хелуин кечове. Да, и не е такова. А сега ще разследваме духове. Само заради Хелуин. Нищо, че съм мусулманка, но пак. Ами махай се така, снимаме блокове, бе! Ами махай се! Хора на махалата, такива са съседите. Ами така с Чихуя на бебето, тук спи. Хора, иначе да се извиняваме, защото хората, които не знаят, че ние снимаме тук видеа, да съжалявате, защото ние сме много тъпи хора. Снимаме в махала. И затова сега снимаме точно навън да видите какво се случва тук. Елата седнем тук. Има ли духове или няма духове? Не бе, Саше, трябва ми да намерим 2 клечки, иначе в моята къща има клечки. 2 клечки трябва да ги свършите и те трябва да се мърдат. До вечерта се прави тази игра в 12 часа, но сега колко е? Сега... Чакай. Не се вижда. 8 часа е. Вижте колко се стъмнява. О май гот, колко се стъмнява. Ма то камерата е такава. Не бе, виж, че е истинско. Но тук да, такава си е камерата. Така хора, вижте ми нашото талисманче на канала, бременна. Нека сега малко да ви разкажем за духовете. Ние сме слушали една история, която с него. Турска история. Дяволът е искал да направи друг дявол и от него. И затова се спомени в село Дъбница, че се случва това нещо. И ние се изумихме как в нашото село ще има такива случвания вечерта. И ние решихме, започва от 7 часа това нещо. Село съм. И сега вече започват... Чао от мен, хора! Чао от мен, аз се включвам. Окей, така, хора, аз продължавам. Аз ще малко ще отсъсва, защото все пак тя живее на махалата. Окей, така че аз ще започвам историята. Нека да се казвам. Ще се включим 1 час по-рано, така че много ви обичам. Хора, включих се 1 час по-рано.
1 час по-рано. Вече навънка е тъмница. Просто е тъмница навънка. И не може да се стои. Вау! Окей, сега аз лека по леко отивам да разкриваме духовете. Така че, окей, аз ще се тръгва сега. Остава ред моето, защото направихме си репликите така. Тук не знам колко часа ще снимаме камера, около 1, 2, 3 часа. Започнахме кучетата. Господ да ме пази. Дева Марио пази, моля. Дева Марио пази. Честно, навънка вече ми е страх. Ще се настрах, бабо, ще се настрах. Тръгваме си вече. Тръгваме си вече. Окей. Вече е тъмница. Вижте, хора. Тъмницо. Сега се прибираме. И Дево Марио към бандата за избина. Дево Марио. Боже мой. Дево Марио. Дево Марио. Дево Марио. Не отиваме на мястото. Рази хора, включвам, че 1 час по-рано, защото ни пригониха яко кучета. Видяхме няколко неща. Не можах толкова кадри да фана, каквото стана от мен. Тези скичове не мога. Пред вас е вкъщи. Чао от мен, хора. И чао от моята приятелка Ише. Чао всички. Вече стана много тъмно. Трябва да се лягам за училище утре. Така че, чао от мен, много ви обичам. Така че, довиждане, ще направим скетчове отново. Но това беше достатъчно за мен. Чао, приятели, не искам още да се влъбвала за такива неща. Не правете това вкъщи. Моля. И отивахме там. Ръцете ми, виж какво стават. Няма вече направя. Чао, приятели. Чао от мен. Чао от моята приятелка.